В Стара Загора с домакинство на Берое срещу Арда ще завърши втория кръг в FBET Лига. Латиноамериканския Берое на Густаво Арагуаса стартира с успех, постигнат чрез обрат. Успех дело на Вини Триболе в огромна степен, визирайки двете попадения, които отбеляза централния нападател на Старозагорци. Именно към него, неговите думи и очакванията за сезона за Зарали се насочваме в следващото видео. Ще се съгласим, че тепърва ще се запознаваме с обстановката, облика и възможностите на Берое. Познатото име Вини Триболе беше причината за положителния старт, който носи еуфория в Стара Загора. Нямаше да е лесно. Това бе първият матч от шампионата. Направихме точно това, което трябва. Взехме 30 точки. Трябваше да се адаптираме и към техния стил, но сега имаме постоянни промени, защото се стремим към нов начин на игра. Обединяваме различни култури. Предвождани от новия наставник Густаво Арагуаса, в Стара Загора се появиха над дозина нови чужденци. От страна на Берое те получават сцена да се докажат в Европа, а Зарали разчита, че футболистите ще отвърнат с работата си на терена. Това трябва да даде повече спокойствие спрямо предходния сезон, когато притесненията за изпадане бяха сериозни. През миналия сезон беше трудно. Не влизахме добре в мачовете от първенството. Тази година сме решени да променим това и започнахме силно още в самото начало. Аз останах, защото се чувствам добре тук и целите ми са да се представям на ниво и да помагам. В съблекалнията на Берое през сезон 2023-2024 ще преобладават испанския и италианския. Това ще е истински тест за българските играчи, а и героя от първия кръг Вини Триболе. Берое може да послужи за пример, че футбола е универсален език. Сложно е. Повечето хора в съблекалната говорят испански или италиански, но аз съм длъжен да работя с треньори останалите. Мисля, че сме способни да се справим с желание да се отдадем на идеята и да покажем решителност. Всъщност, Вини Триболе заслужава признание и поради факта, че успя да помогне на Берое в тежки времена. Присъедини се към беройци през ноември и имаше принос за 3 гола в първите си 3 мача, включително вкарвайки при победи с 2-0 на Тарда и 2-1 на Локомотив София. Контузия му попречи да играе в голяма част от плейофната фаза, но бе на терена за 90 минути в баража за оставане с Спортис Своге. Пак ще подчертаем успеха на зелено-белите на Тарда, защото беше първи в FBET Лига в съперничеството, защото това е следващото препятствие пред Берое, защото има и други допирни точки. Споменатото 2-0 дойде с голове на Триболе и Абубакар Тунгара, който към днешна дата е част именно от кърджалийци. Тонислав Йорданов пък е част от Берое, но като бивш нападател на Арда той отбеляза 5 пъти в съревнованието. Историята е на страната на водения от Александър Тунчев състав предвид 6 победи от 8 мача в първенството, а желанието за първи успех през сезона ще е голямо. Арагуаса също е амбициран за подобаващо представяне пред старозагорската публика. Нека разберем повече за новия Берое, а Арда е познатото трудно предизвикателство. Берое приема Арда за край на втория кръг в FBET Лигата. Вече ще бъде интересно да проследим как ще работи латиноамериканската машина на Густаво Арагуаса срещу един, да го наречем така, доста по-комплектован тим, воден от Александър Тунчев, а именно Арда, за сметка на първия кръг, когато Зарали стартираха срещу все още изграждащия се и доста млад тим на Пирин. Поглед към новините около двата състава, уважаеми зрители, където в града по Таязмото очевидно не са решили да слагат спирачката върху, по-скоро крака върху педала на спирачката по отношение на селекцията, защото в лагера на Берое представиха Сантьяго Годо и заявиха: вашият кошмар идва. Става въпрос за футболист, който през изминалия сезон игра под найем в втора дивизия на Португалия, иначе с 4 срещи за Racing Club през по-миналата кампания. Именно това е клуба, който държи правата на Сантьяго Годой, нападател, от когото ще се очаква доста в Стара Загора. Колумбиец на 24 години, визирайки Едвин Ласо, също се присъедини към Берое. В хода на домакинство срещу Арда, Зарали ще излязат и с новите си екипи Марка и Бранд, който е на световната вече бивша футболна звезда, но все така познато име Роналдиньо. И както ви споменах, нещо, което е кристално ясно, очевидно, въпреки последните две нови попълнения и вече над 10 нови в лагера на Густаво Арагуаса, селекцията в Берое далеч не е към приключване. Поглед към лагера на кърджалийци, които изиграха, да го наречем така, най-драматичният двубой на старта на FBET Лига, равенство 3-3 срещу Черно море.
Към този двубой, по-скоро хората, които бяха в действие в хода на срещата срещу моряците, Александър Тунчев ще може да надгради с присъствието на Джалал Хюсинов и Окези Принц, които са на линия за гостуването на стадион Берое в Стара Загора. След провалените преговори за подписа на Брайан Перея, очевидно Арда ще се насочи към чуждестранен нападател за завършек на своята селекция. Появиха се информации, че кърджалиите са преговаряли с Георги Миланов около потенциален негов трансфер на арена Арда. Арда, забележете, загуби само веднъж в 7 визити от месец март насам. Загубата бе на края на отминалия сезон в бараж за достъп до турнира Лигата на конференциите от Левскита. От гледна точка не само на домакинската, а и на формата за своите гостувания, футболистите на Александър Тунчев се справят изключително стабилно в последно време, така че теста за Берое ще бъде, меко казано, труден.